Знаете за Лили и Васко, семейство Николови. Как сте, дами? От няколко дни искам просто и така да седна и да си запиша нещо спокойно, защото или някой влиза и ме прекъсва, или просто трябва да тръгне веднагически на някъде, или просто нещо друго се случва. Откакто сме се върнали в София, бяхме на почивка. За седмица и нещо не си бяхме в София. И откакто съм се върнала, така ми е тръгнало, че се срещам с хора, с приятели, с които от много време не сме се виждали. Буквално всеки ден си имам някаква супер приятна среща. Получих въпроси къде сме на почивка. Бяхме на вторият ръкав на Халкидики. За пръв път го посещаваме. Ситония. Не съм сигурна дали бихме повторили. Изключително красив ръкав, но от гледна точка на плажове е доста по-ограничен, отколкото, например, другият ръкав Касандра. В крайна сметка си намерихме нашият плаж и ако имате път на там, категорично го препоръчвам. Според мен дори и най-хубавият на ръкава. Не съм сигурна как се произнася, Манасу или Манасу, но супер много си заслужава. В нашия случай трябваше да пътуваме всеки ден по час отиване и час връщане. На отиване няма проблем, доста бързо минава времето, обаче на връщане ти си вече супер изпържен и изморен от целият престой на плажа и знаейки, че те чака още час и нещо път до града, в който сме отседнали, просто малко ни напрегна. Ако има такива от вас, които са ходили на Ситония и имат другата гледна точка на нещата, ще ми е интересно да я прочета в коментарите. Разбира се, си взех камерата с мен и разбира се, не снимах нищо. Ето тук съм подготвила. Аз не съм ги подготвила, те си стоят така, както съм си ги взела в торбите. Взех няколко непредвидени неща, повечето от Зара. То главно отидох за едни бутуши, каубойски, които в момента ги виждам абсолютно навсякъде, нищо, че е август месец. Та вероятно ще се заложи да остана тях тази есен. И просто да съм си подготвена. Това са бутушите. Интересното при тях е, че този цип и този цип реално не са от вътрешната страна на бутушите, както традиционно или поне както аз съм свикнала, а са от външната, което дава още по-готин акцент на самите бутуши. И още нещо, което просто от входа, цак, знаех, че ще бъде мое, знаех, че ще го взема. Едно сако, което е много яко. Просто е жестоко, толкова е шантаво. Поне за моя стил си е шантаво. Сега, нали, с зелената рокля на голямо не. Ще ви го покажа скоро. Може би. Другото, което ми грабна окото, е тази риза, която също не е много в мой стил, но е от 100% Реми. Това, ако не греша, мисля, че е по-добро качество от ленът. По-здрава материя от ленът. Спомням си, че момичето съчета ризата с тъмно-сини, широки дънки и точно с такъв тип каубойски бутуши, но доста по-ниски. Така че, да. Другото, което ми грабна окото. Между другото, това са покупки направени в рамките на 7-8 минути. По-скоро са първични емоционални покупки. Освен бутушите и сакото, което дори си спомням, че не облякох с ръкавите, просто го наметнах върху тогавашния си аутфит. Това е една риза, която е 100% памук и е толкова мекичка и мисля, че в момента също за преходния сезон, отново в някакъв каубойски стил, ще е много готина. В момента и аз дори говоря наизуст, не знам дали стои добре. Но ще я направим да изглежда добре.
Човека прави дрехата, не дрехата човека. От Манго взех ето тази рокля, която ми е малко леля стил. И не съм сигурна дали като цветове и така нататък, зебричка или не знам какво е, супер. Нищо вау. Но като кройка стои малко дълга е. И е с коланче. Аз избягвам рокли с колан. Точно, защото имат някакъв лелински вайб. По-скоро съжалявам, че съм я взела и най-вероятно ще я върна. Със същата тази рокля си взех и ето тези обички от Манго. Когато съм с подобен тип винтидж, аз така си ги наричам, обици, доста често ме питате откъде са, от Манго са, имат цял рафт с подобни обици. Най-различни цветове, най-различни форми. Ето тези, за които получих също ужасно много въпроси, също са от Манго и мисля, че са дюп на Yves Saint Laurent. Или поне ми се иска, но съм ги виждала някъде тези обици. Та да, мисля, че си казах каквото исках да казвам. Отиваме да се раздвижим малко. Тези от вас, които ме следват в социалните мрежи, вероятно са видяли, че 2 години, даже 2 години и нещо, посещавах залата Smartas, която е под украински франчайз и е просто нещо страхотно. Там може да откриете малко по-различни типове спорт. И лично аз 2 години бях пристрастена към баре тренировките. И не само към тях. Но сега искам да пробвам нещо различно и от месец и половина ходя на пилатес. Има ужасно много пилатес студия в София, но аз избрах да посещавам Body Space, защото ми е познато, ходила съм и преди. Тренировките, които правим в момента, са въведителни, не съм към група, аз съм индивидуално, докато така влеза малко в ритъм. За мен спортът от много години насам е просто нещо, което нещо задължително, нещо, което не мога да си представя да не правя. Като чрез тренировките никога не съм се опитвала да постигна някаква физическа перфектност. По-скоро тонусът е разковничето, което ме кара да се чувствам добре, да се чувствам щастлива, да обичам тялото си, да се чувствам добре в него, в кожата си като цяло. Смесвам си база с фондютен. Това просто е трикът на лято. Или поне с тези продукти се получава много добре. Продуктите са на Armani. И базата, и фондютенът.
Виждате тавата толкова празна. Ние няма да изядем толкова торта. Това е прерова торта. Но е доста яко. Много яко. Не знам защо преди няколко седмици съм решила, че възможният най-ранен час за преглед на автомобилът ми е най-добрата опция. Първо, че киснах 3 часа там, за да изчакам цялостното обслужване. И второ, че ужасно много ми се спи. Откакто съм излязла съм из пътищата, буквално. Включително се наложи да вляза и в Парадайс. Този мол е част от моите сбъднати кошмари. Кой рови зад мен? И какво? Всъщност да. Сега на прибиране долу в магазинчето бяха оставили пратка. Хора, нещо малко е, но аз знам, че от сърце. Първата ми PR пратка от Кларанс. Жестоко. Може да видим какво има вътре. Заедно. Браво, Моли! Добре, че ме подсети. Имаме 2 нюанса Lip Perfector. И третият продукт Glow серумът съдържа молекула витамин С, която изравнява тена, и молекула алфа-хидроксикиселина за подобряване на текстурата на кожата. За мен от Paradise една блузка от Massimo и от Douglas хванах тази четка, защото искам да си сменя четката за контуриране на лицето, само че с прахообразни продукти. И просто видях тази. Най-добрият душгел на всички времена. Този на The Rituals. Този в случаята с оризово мляко и черешов цвят. Ето тук се е получил някакъв нощен гаф на косата ми. Не знам как точно съм спала. С този ден ще завърша седмичният влог, като днес отново ще се видим с моя приятелка. Ще отидем до Айко, ще отидем до Практикер и може би до Икеа. Искаме да направим минимални промени вкъщи и мислим, че днес е денят поне да разгледаме. Аз съм изключително зле в темата с обзавеждания. И скоро, когато обзавеждаме новият си дом, съм категорична, че ще работя с интериорен дизайнер, защото изобщо не ми се отдава. Не, че някога съм опитвала, всъщност нямала съм тази опция до момента в живота си да обзавеждам нещо. Но така го предчувствам, че по-скоро бих се оплескала в стиловете, които харесвам и които предпочитам. Така че, да, хайде с мен! На няколко пъти се хващам, че
Гледам да спирам на възможно най-близките паркоместа до въпросната локация, от която имам нужда, който съм го прихванала от съпругът си. Той прави абсолютно същият номер. Буквално трябва да спреш на 10 крачки от локацията. Та днес се хванах, че правя същото нещо. Умишлено подминах над 30 паркоместа и спрях на възможно най-далечното, за да може просто да се разходя. Пътувам към Айко, където ме чака моят съпруг и между другото никога не съм ходила в Айко, а това било някакво много голямо. В момента най-много ме радва мисълта, че на последният етаж има захапване. Така че това със сигурност е първата спирка. Защо има толкова движение в София? На булевард Сливница движим се с 20 км в час. И като сме на такава тема, аз обичам да шофирам. Вече съм спокойна, вече се чувствам малко по-уверена, въпреки че увереността на пътя е най-големият ти враг според мен, защото това ти дава самочувствие, някакъв вид недосегаемост, което за пътя изобщо не е окей. Колкото си по-предпазлив и страхлив, толкова по-добре. Това е моята теория. Но знаете ли, че аз се научих да шофирам в София, когато работих в една фирма и ми се наложи да карам ежедневно служебният автомобил, един от служебните автомобили, който беше Докер Дачия, баничарка, разбирайте, без огледало за задно виждане, с почти неотлично изправена спирачка. Няма да забравя, първото ми излизане с този автомобил беше на Ботевградско шосе. Такава душа съм брала, че просто не е истина. Та добре, че беше тази случка. Няколко месеца карах Докера и се превърнах в изключителен шумахер. Имам книжка от 18 годишна, но не съм шофирала до 22-23 годишна. И като цяло опреснителните курсове изцяло ги пое съпругът ми. Той се занимаваше с мен, той ме така навигираше из по-страшните места из София. Смея да кажа, че е много добър учител. Свършихме доста повече неща, отколкото очаквахме и двамата. Заявихме за поръчка няколко неща и сроковете са много дълги. Защо са толкова дълги? Но сега се налага да отидем до практикер и то точно един конкретен практикер, който е съвсем в другата част на града. Иначе от гледна точка на някакви малки декорации за дома, честно казано, Айко ми дойде твърде шарен. Твърде шарен. И нищо не успях да си